Първото нещо, което правиш сутрин? Пия кафе. Естествено. Естествено. Да. Само едно ли? Да, сутрин само едно. Браво, аз не мога без и да. Първото нещо, което правя, пия кафе и гледам дали не закъснявам. Винаги закъснявам. Винаги закъснявам. Добре, че шофирам. Добре и стигам на време. Толкова много ангажименти, не е лесно. Никога не излизам от къщи без... Туш на миглите. Да. Казала го е Коко Шанел. Не може, аз без това не излизам. Да. Така, любима дреха в гардероба ти е? Дънките. Дънките. Най-голямото удоволствие е? Да остана сама. Да, това е хубаво отвод. Да, да се приборя да остана сама, да не слушам и не виждам никой нищо. Най-вълнуващия човек, който някога си срещала? Мога ли да кажа човек, който вече не е сред живите, Стоянка Мутафова? Е, тя беше велика, наистина. Лидер или последовател? Лидер. Нещо то, което винаги си искала да направиш? Веднага казвам да се снимам във филм, но не като захарната принцеса, а като каскадьор. Боже, ми сега да слушат това, продуцентите и да имат предвид. Това е мечтата ми. Да скачам с коли, да се хвърлям с коли, да се мятам, да... Това Боже. Е... И знаеш ли защо не съм го направила? Еми просто... Разполагаме с 24 часа на денонощието. Сега не е късно, обаче, така че сега представи си, че някой продуцент на точно такъв филм... 24 часа на денонощието имаме всички, не ми стига. Еми, ще отвориш. А това е мечтата ми. Парфюмът, който те описва най-добре? Пак обичам много, но да приемем, че в последните години ползвам Ермес. Ермес. Да. Фитнес или на дивана пред телевизора? Фитнес, разбира се. Задължително. Веднага правя столите ми опори. Не съм изненадена от този отговор. Така и последният ми въпрос е, моя код фешън е? На последния въпрос ме затрудни. Принцески бе, как съм те затруднила? Твоя код фешън е принцески. Затруднила съм е била. Глупо си говориш. Прие го по друг начин, затова разбираш ли. Исках да направя реклама на вас, на вашата телевизия. Исках да кажа нещо друго. Ми добре. Еми, това е принцески код фешън има Сончето. Сонче, много ти благодаря, че ми беше гост. Наистина отлетя така времето, някакси не се разбра, че свърши. Много ми беше приятно. Пак ще те чакам и ще продължим да си говорим, защото станаха много така теми, които не засегнахме, но ми се иска да се поговорим. Да, искам да кажа, че Силвана в момента работи. Не говорихме нищо за новата колекция. Ще ви изненадаме. Ще дойдеш пак, бе. Ще ви изненадаме. Така че ще ви чакам този път и двете с Силвана да дойдете. Добре. И ще си говорим основно за мода, наистина. Да. Има какво да кажем. Знам. Има какво да кажем. Тази година сме подготвили изненади. Еми, значи благодаря скоро, ви за поканата. Скоро ще се видим пак. Аз ти благодаря и до нови срещи, както се казва.